До сега в ранчото Хартленд. Направихме го, за да тренирате. Удивително е. Видях, че си се записала за финалите. Не знаех, че имаш точките. Нямам ги, но се записах и за шоуто в Хъдсън. Получих имейл от компания в Нью-Йорк и ме канят на интервю. А ти с кого тренираш? С мен. Ти едва се задържаш на коня. Така става, когато старец върши работата на младите. Като да прибираш говеда или да се правиш на баща. Ах, ти! Ще отида на интервюто. Така трябва. Спартанец, номер 15, ездач и стопанин Ейми Флеминг от ранчото Хартленд. 44,494 секунди без грешки. Остана един състезател. Сещаш се кой? И запомни, дръж юздите спокойно. Успех! Следва номер 65. Аполон, ездач Ашли Стентън, стопанин Брайер Рич. Номер 65, Ашли Стентън с Аполон, 45,502 секунди. Една грешка. Дами и господа, победителите в днешното състезание са на трето място Ашли Стентън и Аполон. На второ място Ейми Флеминг и Спартанец. И на първо... Не беше зле, браво. Благодаря, тренер. Бяхте страхотни. И събрахте точките за есенните финали. Извинявай, Ейми. Джейк Андерсън. Приятно ми е. На мен също, Джейк. Почитател съм ти. Слушал съм много за теб. Здрасти. Ще участваш ли в есенните финали? Да, там съм. Супер. Значи ще се видим. И с теб. О, Малъри. Имаш си обожател. Я стига. Не е достатъчно. Този кон ми струва 100 000, а ти едва се класира. Какво говори това за Брайер Рич? Нека ти кажа, че е треторазреден център. До тук бях Ашли. Повече няма да плащам за коне и за скъпи треньори. Що можеш само толкова? Българската национална телевизия представя канадски сериен филм с участието на Амбър Маршал, Мишел Морган, Шон Джонстън в ролята на Джак, Крис Потър, Греъм Уордъл, Натания Ларкант и други. Ранчото Хартленд. Първи сезон, 13-ти епизод. Да те беше видяла, Лу. Щеше да се гордее с теб. Кога се връща от Нью-Йорк? Интервюто ѝ е утре. Идва си 2-3 дни след това. Ами ако остане там? Според мама няма да се върне. Как е гаджето ти? Млъквай! Чакаш ли някого, дядо? Не, не. Гледам, че времето ще се разваля. Да, но не. Ще тренирам преди училище. Не, ако е заледено и хлъзгаво. Ще посипя пясък. Няма къде другаде да тренирам. Нали, тренер? Ще ти помогна. И аз. Ами чиниите? Не, никого не чакам. Гледам, че времето се разваля. Много си е хубаво. Дръпнете се, моля. Здравей, Лиса. Здравейте! Здравей и чао! Чао!
Ейми, Бен ми каза, че си постигнала успех. Браво! Благодаря. Радвам се. На кафе ли ухае? Точно така. Чао, Ейми. Чао. Какво? Ще гледаме хокей, освен ако не възразяваш. Много са сладки. Отвратително. Стига, оставете Джак да се радва. Много се гордее с теб, Ейми. Всички разбраха, че си му внучка. Супер. И аз се развълнувах. Хареса ми. Но като при всеки спорт, трябва ни план. План? Да. График на тренировките. Не искам нищо екстремно. Слушай треньора си, трябва да победиш Ашли. Имаме една седмица. Успокойте се. Това е само едно състезание. Есенните финали не са просто състезание. Добре, но съм доволна от второто място. Да, сигурно си доволна и че баща ти не дойде. Вероятно е бил заед. Какво ще кажеш? Победи личния си рекорд. Ейми е единствената ти конкуренция. Стига. Класира се в местното шоу, но няма шанс в есенните финали. Не знам. Не я подценявай. Нито коня й. Вече те победи веднъж. Не искаме да се повтори, нали? Отначало. Виждаш ли? Ето го проблема. Конят е непостоянен. За последно, ако не се подобри, ще го продам. Не може да го продадеш. Аполон е мой. Така ли? И кой плати за него, миличка? Аполон е на Брайер Рич. Не. Няма да моля Ейми за помощ. Полудя ли? Майка ти е права. Моля? Аполон, непостоянен е. Нещо му става. А Ейми долавя тези неща. Направо е зловещо, колко е добра. Божечко, Бен, престани. Няма да искам помощ от Ейми. Никога. Радвам се, че приемаш треньорската работа сериозно, но не забравяй и онази, за която ти плащам. Скоро ще падне големият сняг. Трябва да се подготвим за зимата. Да, знам, ей сега. Само напомням. А и Клинт Райли ще дойде тази седмица. Не те е да изчезваш отново. Няма. Иска ми се, но няма. Притесняваш ли се? Няма от какво. Убеден съм, че не си заплаха за обществото. Благодаря. И ще се застъпя за теб, да знаеш. Благодаря ти, Джак. Наистина. Радвам се. Има писмо за теб. И управи. Седлото прилича на гнездо. От татко. Как мина интервюто? Радвам се. Кога се прибираш? Добре, да. Лек път и до скоро. Чао. Беше Лу. Минало е добре. Интервюто. Каза, че са били впечатлени. Чудесно. Да, да. Браво на нея. Виж, Ейми, не може да й попречим да направи това, което иска. Щом иска да работи в Нью-Йорк, ние няма какво да направим. Знам. Просто странно е да я няма тук. Толкова съм гладна, че ще припадна, ако трябва да се прибера сега. Мама пак е на диета и нямаме нищо за ядене. Имате ли кашкавал? Здравей, Малъри. Заповядай. Чудесно. Вижте кой дойде.
Здрасти. Слушай, трябва да ми помогнеш. Защо аз? Имаш световно известни треньори. Бяха безполезни, уволни ги. Моля те. Ще си помисля. О, не. Хайде де, нали това правиш? И всички казват, че имаш дарба да помагаш на конете. Добре, но Ашли... Ще ти платя. Много. Колко? Не става дума за пари. Конят ти няма проблем. Не е притеснен, не е тормозен. Въпрос на мнение. Аполон има проблем. Виждала си го. Замръзва на място, не знам защо. И аз не знам. Моля те, Ейми. Ако не се справя на есенните финали, мама ще продаде Аполон. А не искам, защото само с него усещам истинска връзка. Моля те, помогни ми. Ако можех, щях. Но нямам никакво време. Все пак и тя тренира. Добре. Но ще ти е трудно, ако... Ако какво? Ако не ми помогнеш. Бен ще дойде и ще си прибере препятствията. Все пак... Те са... Негови, нали? Помисли си. Шегуваш се. Ашли иска помощ? Да. Иначе ще накара Бен да си вземе бариерите. Чиста проба изнудване. Не знам дали да го направя. Разбира се, че не. Така ще помогнеш на врага. Как ще се чувстваш, ако и помогнеш и тя спечели? Глупаво. Точно така. Като твой треньор ти забранявам. Чудесно. А Бен ще си вземе бариерите и няма да има как да тренираме. Знаеш ли, Ейми? Прави каквото искаш. Явно няма значение какво ще кажа. Какъв му е проблемът? Прав е. Не е нужно да помагаш на Ашли. Не ти трябва помощ. Изглеждате добре, конят те следва. Защо понякога се държи странно? Не знам, сигурно не му е ден. Не бих се тревожила. Наистина? Да. Ейми, благодаря ти. Наистина. Моля, ще си вървя. Ейми! Радвам се да те видя. Исках да видиш нещо, преди да си тръгнеш. Още веднъж. Хайде, Ашли. Мамо. Хайде. Просто не става. Не разбирам. Допуска някаква грешка. Не е вярно. Ашли, конят ти не става. Намери проблема. Не е конят. А ако е? Ти. Разбира се. Имам предвид, че когато я гледаш, връзката и с Аполон се губи. Нищо не правя. Когато усетиш, че майка ти те гледа, се напрягаш, дърпаш юздите по-силно, стискаш колене. Може би е несъзнателно, но твоят страх се предава на Аполон и той също се напряга. Глупости. Гледам я как язди от съвсем малка. И слушай я. Добре. Слушам. Какво да направя? Ами, ако искаш дъщеря ти да печели, не идвай на арената. Тогава не идвай и ти. Благодаря ти. Нямаше да посмея да й го кажа сама.
Пак заповядай. Но не си мисли, че ще се смеля на теб. Участвам на есенните финали, за да победя. И аз. Получих писмото ти, но съм много зает. Тай? Изпращане. Здравей. Здрасти. Добре ли си? Да. Но надзорникът ми пак ще идва и съм напрегнат. За последно, нали? Няма страшно. Сигурно. Още ли ми се сърдиш? Не. Малари каза, че си била в Брайър Рич. Какъв е проблемът? Ами, беше странно. Аполон беше добре, но в следващия момент изведнъж се напрегна. Познато ти е, нали? И разреши загадката, така ли? Ашли благодари ли ти подобаващо? Не, каза, че ще ме размаже на есенните финали. Какво да те правя? Е, поне ще има къде да тренираме, нали? Да тренираме? А, да, трябваше днес. Но ти беше заета да обучаваш конкуренцията. Тай. Имаме още много работа по скоковете, Ейми. Виж се, целият почервеня. Не следваш графика. Не те е грижа за програмата и за плановете ми. Като панделка са. Ужасна си! Никога не ме слушаш. Не е вярно. Слушам те. Кажи каквото и да е, ще те чуя. Ейми. Какво? Нищо. Добре. Отивам да си напиша домашното и когато съм готова, отиваме да тренираме, нали? Добре. Обещавам. Здравейте! Лу! Ейми! Нью-Йорк чанката! Дядо! Липсвахте ми. Е, как беше? Невероятно. Нови офиси, прозорци с гледка към Бруклинския мост. Не се изложих много. О, а хотелът имаше спа, масажи. Бях забравила какво е в големия град. Енергията, шума. Обичам шума. Чудесно. Кога ще се обадят? Не знам, не казаха. А Скот беше така добър да ме вземе. Ще ги занесеш ли стаята ми? Добре. Благодаря. Да видим къде е. Какво? Здравей, Ейми. Здравей. Къде се изгуби в последно време? Всъщност, Рей ме изпрати на търг в Монтана. Но сега съм тук. Чух, че си се справила чудесно и сега отивате на финалите. Да. Браво. Ейми, нося ти нещо. Пръстенът беше на майка ти. Имаше го от дете. Даде ми го за късмет, когато се състезавах. Сега е твой. Татко. Прекрасен е. Благодаря. Наистина. Ще го нося на финалите. А ти ще дойдеш ли? Да. Поне ще се опитам. Добре. Еми, майка ти щеше да се гордее с теб. Татко, радвам се да те видя. Имам чудесна новина. Каква? Обадиха се от Нью-Йорк. Предлагат ми работата. Добре. Защо не се радвате? Щастлив съм, ако и ти си щастлива. Да. Чудесно. Радвам се, че споделяме мига. Ще бъда честна. Не искам да си тръгваш. Не очаквах да го чуя от теб. А аз, че ще го кажа. Не заминавай, Лу. Ейми, не е лесно да остана. Ще ти го направя трудно, обещавам.
Знам, че дядо казва да постъпиш както сметнеш за най-добре, но ще ми липсваш. Много. А какво остава за Скот? За Скот? Да. Защо? Влюбен е в теб, Лу. На мен нищо не ми е казвал. Сигурно няма да ти каже. Знае ли за работата? Страхотно, Лу. Радвам се за теб. Така ли? Нали, това искаше. Помня колко се разстрои, когато те уволниха. Мястото ти е там. Да, но... Да го отпразнуваме. Добре, може да излезем. Задължително. Да отидем на кафе, преди да заминеш. Добър ден, търся Тай Бордън. Аз какво да направя? Така, само подпишете тук, господин Бартлет, Джак, и сме готови. Тай Бордън премина успешно изпитателния период. Пожелавам ти да стоиш далеч от неприятности. Добре, Клинт. Успех с остатъка от живота ти. Благодаря. Добро момче. Да. Вече знам. Не ме изпращайте. Утре е големият ден. И ти ли се притесняваш? Не дей. Ще се справим. Все още прилича на панделка. Край на посещенията от надзорника. Свободен си. Как е? Не е зле. Готова ли си? За утре. Изведнъж ме връхлетя мисълта. Защо го правя? Просто... Изведнъж се съсредоточих твърде много върху победата. А... Никога не съм я искала. Дори не ми се състезава. Доста съм объркана. Ей, да се разходим. Направихте ги за мен. Сякаш беше толкова отдавна. За първи път скачах със спартанец. Самото усещане от скока беше невероятно. И наистина му хареса. На теб също? Така е. Ясно е, че не го правиш за победата. Не и ти. Знам го. Заради тръпката е. Погледни. Бил е на мама. Дала го е на татко за късмет. А той го даде на мен. Много е странно. Мога да съм му страшно ядосана, а после да ме изненада. Толкова приятно. Когато имам нужда. Какво има? Нищо. Стига, почти се разплака. Не е вярно, какви ги приказваш? Истина е. Стига. Ще се справиш. И ти. Е,
Ейми Флеминг и Спартанец. 43,372 секунди, без грешка. Не беше зле. Само първият скок не беше особено красив. Дами и господа, имаме 4 ездачи с равен резултат, които ще се борят за първо място. Ездачите и конете им са Джон Стил и Боец, Карол Рийд и Сатенена кукла, Ашли Стентън и Аполон и Ейми Флеминг и Спартанец. Започваме съревнованието след 5 минути. Не се тревожи, ще се справите. Стой, стой, Спартанец! Ей! Какво правиш? Това е моят кон! Спрете! Какво искаш? Конът е мой. Искам си го. Ето, погледни тук. Ей, стой да речи от внучката ми. Документи за собственост. Конът е мой. Не е вярно. Едно птиче ми каза, че пак се състезава. Значи в него има пари. Остави Ейми да завърши. Ако победи, конят ще е още по-ценен. Лу! Добре. Пак ще си поговорим. Казах го, за да се махне. Не мога да го направя. Напротив, можеш. Не му позволявай да ти отнеме мига. Сега излиза Карол Рийд. Ейми, чуй ме. Не мисли за онзи тип. Погледни. Това е последният скок. Заради предишния трябва да опишеш широка дъга. Но ето какво измислих. Ако тръгнеш от този ъгъл, както тренирахме, ще си в идеална позиция за скока. Ще скъсиш разстоянието и ще спечелиш 2 секунди. Ясно? Ясно. Виж я. Описа широка дъга преди да скочи. Забави се. Карол Рийд и Сатенена кукла. Успех. 42,483 секунди без грешки. Номер 157. Спартанец. Стопанин и ездач Ейми Флеминг от ранчото Хартленд. Спартанец. Хайде. Да започваме. Стой, Спартанец. Спокойно. Ако не започнете до 30 секунди, сте дисквалифицирани. Хей. Чуй ме. Никой няма да те нарани. Имай ми доверие. Ще се справим. Заради мама. Нали? Добро момче. Добро момче. Чудесно представяне на Ейми Флеминг и Спартанец. 40,509 секунди. Браво на теб! Но аз ще те победи. Последен състезател. Бяхте страхотни. Номер 242. Аполон, ездач Ашли Стентън, стопанин Брайър Рич. Добре, излизам. Къде отиваш? Дъщеря ми не иска да я гледам. Как така, Вал? Вашият кон ще е победител.
Ашли, излизаш от трасето. Номер 242. Аполон, ездач Ашли Стентън, стопанин Брайер Рич, дисквалифициран. Аш! Защо го направи? Заслужаваше си. Видя ли физиономията на майка ми? Дами и господа, ето го и резултата. Победител е номер 157, Ейми Флеминг, с спартанец от ранчото Хартленд. Мога да повярвам. Браво, Ейми! Как скача така? Все едно е лек като перце. Защо го направи? Заради мен ли? Обеща да не гледаш. Защо беше там, по дяволите? Не ми дръж тон, госпожице. И какво правеше с онзи противен човек? Трябва да си ми благодарна. Разчиствам ти пътя към победата. Какво си направила? Няма значение. И без това не се получи. Казала си на Малън за спартанец, че Ейми се състезава с него. Искала си да й вземе коня. Само му го намекнах. Нищо не е станало. Очевидно. Ашли, конят е негов, има си и документи. Както и Аполон е твой, нали? Ашли? Ашли! Е, справи се чудесно. Благодаря ти. Ремеркето ми е отпред, къде е конят ми? Не искам да го доближавате. Ще свикнеш. Ако спартанец наистина е ваш... И имам доказателства. Добре, първо ще сметна разходите по него. Разходите по престоя му от деня, в който Ейми и майка ми го спасиха. Таксата на ветеринаря доста е висока. Транспорт, услугите на Ейми като треньор не спечели и сам. И фуража. Общо взето това е крайната сума. Ти си луда. Конете са скъпо удоволствие. Ако ни напишете чек, може да си вземете коня. Иначе ще говорите с адвоката ми. Можете да го намерите в Манхатън. На Уолл Стрит го наричаме акулата. Ще поиска да провери документите ви за коня. Благодаря. Беше чудесна на последния скок. Несравнима. Колко си горд. Да. Кой е малкият каубой? Очудвам се, че изобщо е оцелял. Здравей. Как влезе тук? Чипс? Благодаря. Аз ще го взема. След теб. Здравей. Един момент. Здравей, татко. Радвам се, че дойде. Да, и аз. Нали, дядо? Ейми беше страхотна днес. Справи се отлично. Е, ще получа ли юмрук в лицето, защото съм дошъл? Само питам. Ела, татко, дай си шапката. Добре. Здравейте. Здравейте. Тим Флеминг, бащата на Луи Ейми. О, приятно ми е. И на мен. А вие сте? Аз съм приятелка на Джак. Така ли? Той е късметлия.
Благодаря. Трябва ви питие. Сега ще ви сипя. Добре. И е мой. Можеш ли да повярваш? Невероятно. И как прескочи, завъртя се във въздуха. Беше великолепен. Като теб, Ейми. Ейми, искам да ти кажа нещо. Не ми е лесно, но искам да знаеш, че... Какво? Гордея се с теб. Наистина. И също... И каквото и да стане... Какво имаш предвид, каквото и да стане? Каквото означава? Защо се държиш така? Защо задаваш толкова въпроси? Просто говори с мен. Нали ти не искаше да говорим? Прав си. Няма смисъл да се говори. Купонът е вътре. Ние само... Проверявахме конете. Така ли му казвате? Отиди да поздравиш гостите, докато аз поговоря с треньора ти. Джак, сей ми само... Аз просто... Не за това искам да говорим. Не сега. Аз замислих се след срещата с нашия приятел Клинт. Сега, когато вече си свободен, може да правиш каквото решиш. Но искам да знаеш, че си добре дошъл тук. Все пак... Това, че не си длъжен да си тук, не значи, че трябва да напуснеш работата и стаята ти. Скромни са, но са твои. Джак, аз трябва да ти кажа нещо. От баща ми. От истинския ми баща. Не съм го виждал, откакто бях на 12. Намерил ме и твърди, че ме е търсил 5 години. Пишем си имейли и... И какво мислиш? Не знам, мислех си... Да се срещнем. Изглежда... Има нужда от мен и... Решението сигурно не е лесно. Не ми се иска да си тръгваш, но... Направи каквото е най-добре за теб. Само не си мисли, че този твой баща е някакъв герой. Не го познаваш. Той е обикновен човек, като всички нас. Знаеш какво мисля за бащите, които изоставят децата си? Почти същото, като за момчетата, които заблуждават момичетата. Помисли си. И помни, че Хартленд е твой дом. Здравей. Здравей. Да ти помогна ли? Мислех, че ще дойдеш днес. Не успях. Оперирах по спешност. Ейми ми каза за Малън. Явно си го поставила на място. Да. В сравнение с някои менеджери, той е като агънце. Хм.
трябва да ти кажа нещо. Не мога да те спра, но съм длъжен да ти кажа какво чувствам. Скот. Не, чуй ме. Скот. Чуй ме. Може и да не си забелязала, но успяваш да ме превърнеш в момче, което говори глупости. Постоянно се излагам пред теб. Но обичам те. Ето, казах го. Това е. Обичам те. И ако заминеш, ще дойда с теб. И ще те засрамвам, където и да си. Да знаеш. Скот. Скот. Виждали ли сте Тай? Трябваше да дойде след като приключи с конете. Не съм го виждала. Добре. Тай? Тренер, тук ли си? Тай? Тай, тук ли си? Гледахте епизод от серийния филм «Ранчото Хартленд». Филмът е обработен от екип на дирекция «Програмно съдържание» 2022 година. Преводач – Ивелина Минчева-Бобадова. Редактор – Калина Момчева-Стоева. Тон режисьор – Майя Зарчева. Режисьор на дублажа – Кирил Бояджиев. Ролито звучиха артистите – Лина Шишкова, Елена Грозданова, Даринка Митова, Христо Бонин, Момчил Степанов.